Добър вечер. Много се радвам да ви видя всички тук. Няма да ви лъжа, много ще ми е трудно да играя пред толкова много познати лица. Доста сложна задача. Обаче това е положението. Ще ви помоля да си извадите телефоните. Първо да си изключите звука. И след това да си светнете фенерчетата. Добре. Сега, тези от вас, които имат огнестрелно оръжие, да си изключат фенерчетата. Тези, които са били в казарма, тези, които са давали кръв, тези, които ги е страх от вида или от миризмата на кръв. Тези, които имат агресивни съседи. Тези, които имат болен роднина. И тези, които ги е страх за здравето на техните близки. Когато бях млада, вярвах, че журналистиката може да бъде обективна. Постепенно обаче ми се прииска грозотата на фактите. Да бъде разкрасена от личната история. От новината минах към интервюто. Ясер Арафат, Мохамед Али, Жорж Хабаш, Рашида Абедо, Голда Майер, Кадафи, Шарон. Изучавах детайли, историята на региона. После, личната им история. Исках да разбера всеки от тях. Постепенно да разреша конфликта, а накрая да си докажа, че съм права и да спечеля войната. Индивидът обаче не може да спечели войната на масите.
края на тази история се озовах на черния облак. В залива. Там, където небето вече не е небе. Морето вече не е море, а животът вече не е живот. В Кувейт горят над 635 петролни кладенци. И заедно с въглеродния диоксид във въздуха се изливат чудовищни количества. Етан, пропан, бутан, пентан, сяра, никел, желязо, цинк, идол, карбазол, азот и арсеник. От тази война излязох с една невидима рана. Войната ме беше победила. И заедно с огромните количества дим в гърдите ми израсна черно слънце. Shalom and good evening. This is TV7 Israel News broadcast to you from Jerusalem. The Israeli Institute of Forensic Medicine determined that Hamas blatantly swapped the body of Shili Bibas with the remains of a Gaza woman. A major Palestinian terror attack failed, and another miracle that claimed no lives. Jerusalem instructed the IDF to ratchet up its military operation throughout Judea and Samaria. After 4 bodies of hostages were returned from Hamas captivity in the Gaza Strip yesterday, the Israeli Institute of Forensic Medicine determined that one of the bodies presented as if it were the body of Shili Bibas was neither hers nor matched any of the Israelis taken hostage on October 7th of 2023. Moreover, in contrast to the deceitful claim by Hamas, the Institute of Forensic Medicine also determined that 9-month-old Phil and 4-year-old Ariel Bibas were both murdered. Колко от вас ги е страх да не загубят някой близък? Малко войниче. Тогава аз те попитах: сигурна ли си, че искаш да тръгваме? И ти ми каза: да. Да, сигурна съм. Тогава аз те попитах: не се ли страхуваш? А ти ми каза: да. Страхувам се. И то много. Аз исках да те изплаша още повече. Трябва да се страхуваш. Сутрин е най-страшно. Тогава идват самолетите
стрелят с артилерия. А ти ми каза. Знам. Добре. Добре тогава. Да тръгваме. И да се й отваряме очите и ушите. За да стигнем живи. Шуканет Елли бяхме просто селяни. Земята беше топла. Хълмовете на Хеврон. Лузя. Маслинови дръвчета. Смокини. Нарове. Кайсии. 13 годишни. Боси ходила. Децата тичат, скачат, пеят. Тогава дойдоха самолетите. Лятото на 1948. Юли. 13 годишни боси ходила. Стъпките ни оставяха кръв в прахта. Къщите излитаха във въздуха заедно с покъщината. Една жена беше взела бебето си във възглавница. Къщата излитна към небето, а небето падна към земята. Беше празна. Празна. Вървяхме с дни, седмици, 7 дни, 7 години, 7 живота. Баща ми умря. Не ядеше, не спеше, плачеше. Плачеше и питаше какво сме им направили на евреите. Аз го слушах. Баща ми умря от срам. Баща ми умря бездомен. Баща ми умря
върна леглото. Да върна къщата. Да върна човека. Аз вече не съм човек. Аз вече не съм глас. Аз съм войната между устите. Думите, които се разпадат преди да ги изрека. Не съм тук, за да обичам. Не съм тук, за да мразя. Аз съм еврейната. Аз съм палестинецът. Аз съм празната възглавница. Земята беше моя. Земята беше топла. Кръвта ми я направи черна. Аз съм мъртви баща. Босите ходила. Аз съм неизбежното. Вярвам в неизбежното. Аз съм войникът в бронираната кола. Главата ми под шапката празна. Аз съм сянката на еврейна, която плаче в палатката. Докато евреите изтласкват моето легло от картата. Които се засрамихте. Които забравихте. Които убихте едно чудовище. За да създадете друго.
кажа нещо. Когато бях малка, обожавах една учителка. Нейното име беше Лаура. Лаура Рубичек. Тя живееше със своята майка. Една старица с млечно-бяла кожа. Една нощ дойдоха немците и ги отведоха. Отведоха ги, защото бяха еврейки. Никога няма да забравя лицето на моята учителка. Никога няма да забравя очите на Лаура Рубичек. Ти казваш, че обичаш евреите. То тогава ти би трябвало да обичаш и нас. Защото евреите на днешния ден сме ние. Взимаш една стара чанта. Достатъчно голяма, че да побере 4 кг омраза и 12 литра отчаяние. Слагаш първо спомените. Онези, които болят. После молитвата. И изолираш добре, за да не избяга. Червената жица увиваш около лявата ръка и я свързваш с гнева. Синята около дясната и я свързваш с молитвата. И внимавай да не се докоснат. Ще избухнат преди часа си. 18 часа. Ламар. 2 супермаркета пълни с туристи. Туристи, които не виждат. Французи, които не чуват. След 1 час ще съм напълно неразпознаваема. Облечена в дълга черна джалаба. Ще вървя по поречието на Сена, покрай катедралата Нотр-Дам, където има тълпи от хора. Френски туристи, испански туристи, германски туристи, руснаци, българи. Ще ги подмина, без да се обръщам назад. Ще оставя гнева си, да се вглежда в лицата на онези, на които прощавам. Ще купя 2 червени рози за всички онези безстрашни, силни момичета от армията на розите. Ще гледам дълго, дълго в дълбоките черни води на Сена и ще скоча. Септември 2001 година. Съединените американски щати. Атентат. Загиват близо 3000 души. 2004 година. Мадрид, Испания. Атентат. Загиват близо 52 души. 2005 година. Лондон. Атентат. Загиват близо 62 души. 2023 година. 7 октомври. Газа. Атентат. Загиват близо 1200 души. 2024-2025 година. Газа. Геноцид. Загиват над 49 000 души. И един българин. Марин Маринов.
21 ноември 2024 година Международният наказателен съд в Хага издава заповед за ареста на израелският премиер Бенямин Нетаняху, обвинен в престъпления срещу човечеството. Светът сякаш затвори очи и замлъкна. Земята, по която ходим, беше обезлюдяла.